After the day, after the day, all the best years of my life, baby, for after the way, after the way, after the way you've been treating me for. I flew away, I flew away. Bitch, FAP wants me flying too high. Multiple days, give you a taste what it's like now that you're not by my side. Something got you when I wait for a minute more. Really wishing I could finally settle the score. Създава нова реалност и засмуква околните в нея. Нарушава общо приетите закони на физиката, защото за него няма граница. Той е актьор, а улицата – неговата сцена. В вселената има закони, които не могат да бъдат нарушени. Фокусникът обаче е този, който може да промени представите на хората за реалността, като ги пренесе в свят, който граничи с невъзможното. Казвам се Давид Сербезов, но съм известен като Дейвид Блек. Винаги съм искал да докосна повече хора поне за миг до изкуството на измамата. Затова обиколих улиците на София, за да покажа на какво ниво е модерната магия в 21 век. Моето приключение започва пред най-известната сграда в столицата – Националния дворец на културата.